Така, вече съм изкъпана, почти съм готова. Малкият заспа, 8:30 до 9:30 ще спи. Това ме е първата дрямка сутрешна. Така че чакам го да се събуди. Мони отива да си свърши малко работа по обектите и общо взето към 10 часа най-късно е плана да се изстреляме. И все още никой не знае къде отиваме. Така че ще изненада. Смятам да давам на Маноло жокери по път. Ще снимам, за да видим как ще отговаря и да ви държа в течение с тази моя изненада. Кой спинка? Кой спинка един час? Борката ли спинка? Триъгълниче, квадратче, кръгче и сърчице. Кое избираме, мамо? Избираме да гледаме телефона и да чукаме по масичката. Я да приема. Кажем така. Ще пътувам малко. Чакаме тати да дойде и тръгваме. Айде, мамо, ще играем малко на книжката, докато тати дойде. Айде. Видяхме маймуна дори. Дойде нощта, маймуната взе да пляска с две ръце. Да, ето тази книжка е страхотна. Аз преди години съм подарявала на моите племенички. Е много образователна. Има готини песнички. Съответно на децата им харесва, понеже има рими. По-лесно се учи. Отделно има азбука, има цифри, има и кръгче, квадратче, триъгълник. Общо взето е доста обучителна и приятна. И е точно 6 месеца плюс, така че ви я препоръчвам. Ето я. 1, 2, колана стегни. 3, 4, вратата хупни. 5, 6, петък подскочи. 7, 8, а сега кликни. 9. Ето изкръчето я затвори. Катарами. 3 лодки. 4 катарами. Много е важно. Даже ни дадоха, понеже Борис ходи на гимнастика, и там ни дадоха като домашно математическа задача за малките бебета. Когато се разхождаме и виждам нещо, което е, примерно да речем, 2 памперса, 1 количка, 2 телевизора и така нататък, да казвам цифричката. Съответно, когато говорим така в числа за нещата, които са около нас, момента, в който идва проговарянето за децата, съответно ще са подготвени, са запознати с самите цифри, с самите неща, така че много важно да се говори на детето. Ая! Тръгваме на почивка, не знам къде отиваме. Нали, Борка? Да, майка ти пак с нейните за нарематко. Така най-удобно се държи. Малко ми е мръсно отпред камерата. Натоваряме багажа. Сега ще сложа малкия в колата. Еп! Много смешно, ха-ха. Коланчето. Кой е там, бе, мамо? Тати ли е там? Тати! Да. Искаше да предполагаме с колко букви е място, на където отиваме? Града или селото, или както искаш да му кажи? Не. Значи си готов с изненада, така ли? Няма да ми любопитстваш 3 часа по време на път, така ли? Нали, тати? Няма да ми любопитстваш 3 часа. С колко букви е? 5. Ти си видял, като съм написала навигацията, нали? Мръсник такъв. Не, значи сега като позная, трябва да съм видял, така ли? Ти си мръсник. 5. С 6. Значи виж, какво са правиш на видео. Просто пробвам дали си видял. Добре, окей. Майка ти голяма пробачка, тати. О, майко. Ама чакай сега, 6 е града или 6 е мястото? Кое е 6 букви? 6 букви е града. Смолян? Не. Мисля, че там сме били веднъж преди време. Триград? Не. Това е 7. Не. Тук не сме ли надясно? Не бе, нали отиваме към на другия край.
по-дясно. Към Ботевград. Към Ботевград. Така ли беше? Това е Благоевград. Най-малко география. Ще минаваме, възможно е, да, през планината ще минаваме пред планината. Значи това е на тези километри в тази посока и от другия край на Стара планина. Град с 6 букви. Правилно се насочил. Минахме Ботевград доста време, нали така? Вече продължаваме към следващото място. Точно така. Общо взето подавам по малко градовете, през които трябва да минем, докато стигнем до въпросния. Той не е стигнал до никъде с познаването. С 6 букви на 250 км от София. Ако може някой да го познае, вала. И с 10 000 жители на население. Море го познай. Може да предполагате сега, защото в следващия момент вече мога да съм ви показала мястото. Така че опитайте си вие. Мога да... Пиротоп? Не. Правец? Не. Изобщо не е там. И продължаваме. Мога да ти дам някакъв жокер. Примерно... Къде сме? Направо ли сме? Да, направо сме. Продължавай. Мога да ти дам жокер. Има 2 букви, които ще ти кажа. И съответно казвам ги. Първа, втора ли са, трета ли са? Няма да ти казвам реда. Добре. Едната е В, другата е Р. Добре. Има ли поне една, която да е първа от тези двете? Няма да кажа. Трябва да познаеш. В крайна сметка ще стане много лесно, ако ти кажа. С коя почва. Хайде ще включим след малко. Вече се набирам отзад при малкия. Искам да видите какво е тя. Той е тесен и малък и неравен, защото вече сме почти в Трявна. Това е място, където отиваме. Хотелът се намира може би към края на града някъде, поне така изглежда на картата. Така че ще ви държа в течение. Малкият да прави една дрямка от 30 минути, понеже спряхме и се събуди. Сега се надявам пак да направя една малка такава дрямка, за да е свежичък. И така, ще ви покажа вече следващите кадри от мястото. Наистина е страхотно, поне така изглежда на снимките. Гледката е много готина, изцяло към Балкана, към гората. И вече ще ви покажа в комплекса какви интересни неща има и за деца. Специално съм го подбирала да е подходящ. Вече сме в Трявна, Борис спи. След малко ще сме в хотела. Не искам да го съпущам изобщо. Вие как процедирате в такива ситуации? Изчаквате ли да се доспи в колата или просто го сваляте с идеята да не се събуди? Напишете ми в коментар. И ми пристигнахме. Ето го. Сега предстои да свалим багажа. Чакаме пикалото да дойде да го вземе. Ние сваляме количката. Борис. Ето го и Борис. Сега ще му сложа елечето. И след малко трябва да ви вкараме вътре, иначе вижте доста голям паркинг. А е тук надолу. Куфара тръгна надолу, да знаеш. Тук надолу също има втора сграда, която е към хотела. Количката има стоп. И така, ето го. Вижте го. Амо, дори се загледа без еко-еко. И другата карта. Вземи го с картончета.
Сега, какво е първото нещо, което правя, като влезна в стаята? Да изкарам целия багаж и да го наредя тук в шкафа. И на Борис също. Тук е свободно още за сака и за такива неща. И съответно да ви покажа само и банята, колко е готина. Вижте, много красива рамчица. Интериорните неща им правят също голямо впечатление. Тук са се погрижили за всеки един детайл. Виждам и материала на нещата, с които са изработени и вратите. Абсолютно изцяло естествени материали. Истинско дърво. Вижте и огромната душка вида. Наистина е голямо, обикновено по хотелите винаги ти дават едно такова малко кътче и това е. Така че наистина хотела е правен с пари, както се казва. Не е спестено от абсолютно нищо. Ето вижте, това също отзад е дърво. Ключовете са много готини за лампите. Има си тук кътче. Много приятно. Наистина стаята изглежда страхотно, така че сега ще отидем и до ресторанта да пробваме. Може би ще отидем до този, който е с традиционна българска кухня, защото са два. Един е тук в хотела, който е с по-модерна кухня, така ни го представиха, а другия е с традиционна българска, който е на 150 метра. Съответно, за да излезем с количката, ще минем по алея, ще ви снимам, за да знаете, ако идвате тук с дечица, как горе-долу се случват нещата. Също така, на рецепция ми подариха арома масаж. Ето тук, може би, казаха ми, че трябва да си го запазя всъщност. Тръгнахме от хотела пеша. Ето ми. Вижте, пътя такъв е. Много яко. Сега сме на село. Ето хотела е зад нас, тази част. А ето там се пада ресторанчето, към което сме запътили. Така че сега след малко ще ви покажа и кадри от там. Ето го ресторанта. Вижте, всъщност, ето тук са алейките, от които може да се достигне, но понеже има малко повече стъпала там, избрахме да минем по пътя отстрани. Има и следреванче. Тук искам мезенца, някакви готини мезенца. Какво ще ми препоръчаш? Ами основно и... И се качваме нагоре към стаята. Искам да ви кажа, че беше много вкусно. Много ни хареса. И въпреки всичко, вечерта сме в другия ресторант, който е в хотела. Така или иначе е студено. Трябва да ходим. Макар и 100 метра. Няма смисъл, ме ми се разтече носа, да си казва за сега. Така че, може би в другия ресторант ще отидем утре, който е по-топличко. И така, утре ще ви покажа и какво още има към хотела. Нещо, което за първи път виждам в хотел. Сега, вижте, готови сме за спа центъра. Цялата банда е тук. Харесва ми. И отиваме за малко додолу. Сега е 7 часа, спа център работи до 8. Реално искаме така да го видим, да го пробваме. Вече сме в спа центъра. Ето го басейна. Ето го и Борис с баба си. И сега ще влезем в, може би, в ето малкия басейн. Има и джакузи ето там отгоре, който пускам Борис вече в басейни и така нататък, защото 2 пъти ходихме в хотел, в който съответно съм го потапила в вода, така че вече не се притеснявам, понеже знам, че много от вас ще ме питат за това. Имаме на вечера в ресторанта. Ето така съм се приготвила. Ето го и Борис. В ресторанта сме. Обстановката е много приятна. Борис заспа. Аз си хапвам салатка, децата и те си хапват техните неща. Се чудя какво да хапвам. Помен имаше лаврак, нещо, което днес пък ми липсваше в другия ресторант. Но пък има и доста интересни вариации от гъби с трюфел. Това също ме привлича, както и ризо. Чудя се, така че след малко ще си избера нещо и ще ви покажа и ще ви дам ревю дали е вкусно. Салата, впрочем, е с пъпадъчи яйца, ябълка, авокадо. От толкова колебания накрая се спрях на лимонено ризото. Ето го. Харесва ми. Единствено лимона ми се струва малко слаб. Нали, не го усещам така
по-силно. Дори поръчах си допълнително трюфелово олио. Ето така, поне това предлагат под формата на трюфел тук. Се сложих малко и се получи чудесно. Ето вече ние светличко дръпнахме малко преденцата. Ето го Борис. След малко ставаме. И сега ще го поправим него. Ние ще се поправим и отиваме да закусим закуската до 10:30. Ще ви покажа следващия кадър от там. Яхме маймуна дори. Слизаме долу към ресторанта, за да закусим. Днес на Борис даже едно лече, че е съвсем такава блузка леко отворена. Да я сега малко. Добро утро! Ето това си избрах за себе си. Кисело мляко, овесни ядки, бананче и въстъчено масло. Фреш в принцип често не пия, но сега взех един. Ще го опитам и гофрета с най-различни неща. Искам да ви покажа и гледката набързо. Того. Вижте, това е стаечката. От тук се влиза. Много е тихо, спокойно. Вижте горе. Красиво. След малко ще избера аромата, тъй като ще си правя ароматерапия. Току-що приключих масажа. Искам да ви кажа, че всяка една натоварена майка трябва да си прави масаж веднъж в месеца минимум. Това е задължително. Просто така се отпуска тялото, психиката. Наистина се презареждаш по съвсем различен начин. И всеки път си казвам след масаж, че ще бъда по-редовна, че ще го правя възможно най-често, но хората с деца ще ме разберат, че наистина е трудно да приоритизираш себе си, дори в тази насока да си направиш масаж, предпочиташ да направиш 1000 други неща, да домакинстваш, да работиш, нали, да си отделиш време на децата и така. Отколкото за масажа, но наистина за мен е задължителен и отново си напомням, че ще ходя по-често. Вижте, ето този ресторант, в който бяхме, площадката, а тук надолу е зоологическата градина. С много интересни животинчета и е супер забавно за децата. И сега ще ви покажа и отблизо. Магаренца. Да, мамо. Тя ли е? Да. Бяла бе. Джунгла. Изкъпах Борис преди малко. И сега ще му сложа памперса. Винаги си го може да скрием, че не знам, поне при мен до сега не се е случило да се подсече нито веднъж. Бе Пантен Унгвент ми помага много за това. Да, зайко, да, зайко. Искам да ви кажа, че изобщо не засушава кожата на бебчето, съответно става хидратирана, а същевременно това и предпазва. Общо взето съм много доволна от нещата, които се ползвам от ден едно. Цялата сауна е само за мен. Ето билките. Страхотно! Следен ден
И сега закусихме, даже продължаваме да се посетим. Борис се направи дрямката тук в количката сутрешната и сега ще се качваме горе да поправим багажа, да се нагласи. И мислим да минем през Етъра, понеже е наблизо и си заслужава да се види наистина. И така, групичката е готова. В логето сме. Очакваме сега Мони да свалят багажите и да се натоварим да тръгваме. Приготвя съм малко сладки изкушения за персонала тук, за да ги попитат. Отварихме багажа, Борис е в столчето си, аз за втори път сядам отпред. Естествено няма да е през целия път, но до когато тогава. И тръгваме. Сега ще намерим някое готино заведение по пътя. От Етъра отпада, за съжаление, защото времето доста се развали и отделно и превалява. Така че ще си намерим сега някое готино заведение, което си обядваме и си пристигаме в София обратно по ангажиментите всички. Ето Идряновския манастир. Има паркинг, паркирахме си. Другата банда са тук, разбира се, по магазинчетата. Всички обичаме такива магазинчета за сувенири. Ще си вземем нещо за вкъщи и след малко влизаме. Вау! Това място трябва да се посети задължително. Аз съм идвала тук като много малка. И съвсем съм забравила колко е красиво. Откъснахме си по един здравец и благодарихме за всичко, което имаме в живота си, за да идва в изобилие повече и повече. И сега сме се запътили към местно заведение, което е съвсем наблизко, за да похапнем нещо и вече да тръгнем на път. Вижте само заведението, колко е сладичко. А ето тук отстрани гледката е невероятна. Буквално си в гората. Само вижте горе. Скалите, страхотно е.